Господи, благодарим Ви ние. Чини събра за този следобед на молитвено събрание. Ние вярваме, че Ти си дошъл преди нас, че Ти си на всеко място, където двама и трима събрали Твоето име. За да донесе Твоята благодат, Твоята сила, нека Твоето помазание да бъде на това събрание, на това малко събрание. Ние сме се събрали да се получаваме от Твоето вечно слово, да разсъждаваме в Твоите заповеди. И затова те молим за Твоята благодат и всичко да става с благодат. Амин. Помогни ни и хваленията, които прославяме Твоето име, също да бъдат с благодат. Амин. Да бъдем внимателни едни към други, да се слушаме и да не забравяме, че Ти присъстваш в това събрание. Господи, благодарим Ти, че това тази църква е отворена, отворила врати за нас. Благодарим Ти, че Ти си промислил да се събираме тук, да се насърчаваме, да се молим за себе си, за наши близки и роднини. Амин. Молим Те за уния, които са в укъснение. Тежко болните, 10-11 души, Ти ги знаеш по-отделно, ще се молим за тях. Да, Господи. Молим Те да ги помилваш, да ги благословиш. И да ги възстановиш за Твоя слава, а и за наша радост. И те да се радват, и техните родини, и ние да се радваме в техното спасение и изцеление. Алелуя! Господи, молим Те, помилвай ни и благослови ни. Покажи милост към всеки един от нас. Амин. Никой не заслужава, не по заслуга сме дошли при Теб. Но по милост чакаме Ти да ни помилваш, да ни благословиш, да ни развържиш, да ни освободиш от насилието във врага. Да, молим Те, благослови нашите роднини, нашите приятели и нашите врагове, алелуя, които не знаят какво правят, като се борят срещу църквата. Молим Те за вероучение в България, да разберат управниците, че тогава нещата ще се променят. Молим Те, Господи, да благословиш пастирите, служителите, проповедниците, всички служители по църквите. Да, Господи. Да благословиш, Господи, България с вярващи управници. Алелуя! С управници, които имат страх от Бога. Амин. Че ще отговарят за делата си. Да, Господи. Молим Те, сега остани с нас и ръководи ни души святи. Да, ние желаем Твоята сила и Твоето помазание и присъствие да бъде в нас, с нас, през цялото време на това богослужение. Да, Господи. Ако има нови души, да ги допростиш, да ги развържиш, да ги освободиш, ти знаеш, че всеки е дошъл със свой проблем. Да. Ние се молим тия проблеми да бъдат оставени тук. Алелуя. И да излезем от тук, да бъдем освободени. Оставяме Те в Твоите ръце, благослови и помилвай ни, Господи. Слава да бъде на името Ти. Амин. Амин. Времето вечно ближа. Милости ми спас.
исчезнуть все страх сомнения, благодать шепотом, аж ты се чува хваления на Агнеца заклад. Как дом небесен, что млина, призована Христа. Thank you.
Житейское море, силы и волны качают ловью. Такая. В ужасе смертной вручает нам. Бужу житейское море. И, значит, та песня се рассказва, че нали всичко е, има пристан, нали, за кораба, който, но между другото, завършва там, че и храм одиноки стои, храма само стои единок, нали всичко е разпръснато с такава, такова чувство на тъга, че е разбита църквата в Русия, че са разпръснати християните, но храма стои. Тя са две мелодии. Това е било с те. С две мелодии. Може, възможно е. И още една песен имаше, която я пееха близначките на Бачо Киро, настоял жена му. И още една имаше. Но те ги пеха, но на български пеха, преведени на български. И така, така че на братушките песните са много такива емоционални, приятни, но да не ни се бъркат. Вие сами знаете, брата, че идването ви при вас не бе напразно, макар и пострадани и поругани попреди в Филипи, както знаете, ние дръзнахме в Бога нашего да ви проповядваме Божието благовестие с голям труд, защото нашето учение не произхожда нито от заблуждение, нито от нечисти подбуди, нито от лукавство. Но както Бог ни удостои да ни побери благовестието, тъй и говорим. Не за да укажеме на човеция, на Бога, който изпитва сърцата, защото нито с ласкателни думи се отнесохме някога към вас, както знаете, нито с корисна умисъл, Бог е свидетел. Нито човешка слава дирехме, било от вас, било от други. Макар и да можехме да се явим с важност, като Христови апостоли, при все това ние бяхме благи среди вас, също както кармашка се нежно отнася с децата си. Тъй ви бяхме обикнали, че бяхме готови да ви предадем не само благовестието Божие, но и душите си, понеже ни бяхте станали драги. Защото помните, братя, нашия труд и мъка, работейки денем и нощем, за да не отекчим някого от вас, ние ви проповядвахме благовестието Божие. Свидетели сте ви и Бог как свето, праведно и безукорно постъпахме пред вас вярващи. Защото знаете, че всеки го от вас, както баща децата си, ние подканахме, молехме, убеждавахме да постъпва достойно за Бога, който ви призва във своето царство и слава. Затова и ние непрестанно благодарим на Бога, за дето като възприехте слушаното от нас Слово Божие, усвоихте го не като Слово човешко, а като Слово Божие, каквото е и наистина, което и действа във вас вярващите. Вие, братя, станахте подражатели на Божиите и Христа Исуса църкви, що са ви одея, понеже и вие същото претърпяхте от своите едноплеменници, каквото и те от юдеите, които убиха и Господа Исуса и Неговите пророци и нас изгониха и Богу не угаждат и на всички човеки се противят, които ни пречат да говорим на езичниците да се спасят и с това винаги допълнят греховете си, но постигна ги гневът до край.
А ние, брата, осиротели от вас за късо време по лице, а не по сърце, с още по-голямо желание се старахме да видим лицето ви. Заради това ние, най-вече аз, Павел, и веднъж и дваж поискахме да дойдем при вас, но попречени Сатана. Защото кой е наша надежда или радост или венец за похвала, това не сте ли вие пред Господа нашего и Исуса Христа при Неговото пришествие? Да, вие сте нашата слава и радост. Амин. Амин. Да, така, втората глава, апостол Павел съобщава на солунците за това, че неговото идване, дали те с апостол Сила, беха в Македония, в Филипи. Знаем и от Яре на апостолите, че там се разбунтуваха срещу тях, арестуваха ги, че ги вкараха ги в затвора, но там стана това събитие, стана някакво земетресение, покорите им паднаха, табличия затворник пожела да се самоубие, но апостол Павел го спря. И така стана и спасението на този съмничен затворник заедно с неговото семейство. И от Филипи апостолите отиват в Солун и там също стават същите гонения срещу тях и се налага да бягат в Берия, от Берия да заминат за Ахая. И оттам отново после се връщат в Солун, но тия писания ги изпраща за насърчение и за това, че те много се радват за това, че се повярвали. И това е така и при нас, когато някоя нова душа повярва, ние го усещаме без да го афишираме, така да се каже, че в нас идва голяма радост, когато някой нов човек повярва, когато нова душа повярва. И аз тази нощ станувах, че съм пред някаква болница и там едно момиче, младо момиче, отива на заболекар, брат Георги го води, нашия брат Кристина, моя съсед там. Но на вратата на болницата стои един офицер, авиатор, нали, с сините, техните униформа, и пита му, че ходиш ли на църква? Ами не хода, не знам къде да хода. На Сливница. Нали тук е Сливница? Да ходиш на Сливница на църква. Явно това е Божий ангел, авиатор, който момичето търси, нали, спасение. Има болницата, търси заболекар, или има болни родители, така нататък, но преди да отиде в болницата е добре да минаме през църквата, защото, нали, виждаме какво става в България и между нас, между християните. Далеч съм от тая мисъл да отричам постиженията на медицинската наука, но за съжаление трябва да си признаем, че в много християни медицината е станала идол. Медицината е поставена по-високо от Бога. Всеко нещо, което е поставено по-високо от Бога, е идол. А идолите в крайна сметка водят човека към разочарование и гибел. Към разочарование и гибел. Затова не отричаме постиженията на медицината. Но искам
Да ви припомня, аз съм казал много пъти твоя пример. След като Константин Бранков беше изцелен от рак в раковата болница, и лекарите на раковата болница знаят този случай, и директора на раковата болница знае този случай, директора на раковата болница, доктор Мушмов, се разболял от рак на белия дроб по същия начин като Бранков. И тогава един младеж отидаха и му казаха: искате ли да се молиме за вас, както за Бранков? И Бог е мощен и силен да ви изцели. И доктор Мушмов отговаря: аз не вярвам в никакви божествени изцеления. А той видял, Бранков, че го е, че Бог го изцелил. А той, нали, от самото свидетелство на Бранков ви казвам, че на неговите снимки белия дроб е убит в някакви като найлонови торби и всичко това е образование, черност. Всичко е станало вече, нема, той не може да диша, той е умирал, както той си казва, вечерта започвам и да не мога да дишам, само се опитвам да дишам и потънах в тъмнина и загубих съзнание. И сутринта се събужда с чист, нов, бял дроб. Поема дълбоко отвъзда. Събират се докторите, правят му снимка, нали, той ми разказва, че излезнал в коридора и започнал да вика там покрай: ей, мога да дишам, здрав съм! И дежурният лекар му казал: къде си тръгнал, бе? Леги веднага ще падне, ти не имаш бил дроб, бе. Ти ще паднеш, ще умреш тук. Нема да умра, доктор. Абе ще умреш, бе, много си зле, бе. Леги там. И казал на рентгенолозите: веднага му направете снимки. И те вика: носат разни железа. Аз лежам, те да ме снимат, там нареждат панчо и това. И аз им казвам: абе хора, аз мога да дойда до рентгена, бе, и защо ги носи тия железа? Ма можеш ли да? Мога, бе, ама това дежурна, остане тук това дежурна, аз ще дойда. Отивам, вика, там, отпред една снимка, отзад една снимка, отляво снимка, отдясно снимка. Снимахаме, наредиха ги и се събраха докторите от болницата и гледат. И наредиха на една връв вика, па другите, където вчера са ми били на снимките, с раковите образования. И тук гледат, тук гледат, цъкат, не знаят какво да отговорят, и по едно време един от лекарите вика: това са снимки на двама различни човеки, това не може да бъде на един човек. И четат на, там на снимките. И ме помогнала и медицинската сестра, защото объркала името. Лаборантка. Лаборантка. Да, писала, на първите писала Константин Бранков, а на вторите Константин Бранков. Ето, те са двама човеки, един е Константин, другия е Константин. Ма нема, бе, аз съм същия, бе, ама ти кой си? Ама аз съм Константин Бранков, ти си здравия. Ама къде ви е болния? А къде го болния? И след тази история се разболява директора на раковата болница в Дървеница, доктор Мушмов. И отиват една група младежи и му казват: доктор Мушмов, Бранков, пастир Бранков беше изцелен тук във вашата болница. Искате ли вие да се молиме за вашето изцеление? Искате ли да дойдат тук едни хора да ви помажат, да се молят? Той казал: аз не вярвам на божествените изцеления. Аз вярвам на постиженията на медицинската наука и на вътрешната мобилизация на организъм. И какво стана? Доктор Мушмов почи. Искам да ви кажа сега, нямам нищо против медицина. Но ако той доктор Мушмов беше пожелал да се молиме и за него, аз вярвам, че Бог ще да го изцели. Какво се е случило?
Немаме нищо против, тук искам да ме разберете, нали? Защото казват, вярващите са против медицината. Ама не може да бъдем против медицината, нали? Пореже се некои при такова, нали, превързат го, оздравее ми. Толкова народ се е лекува. Но, когато медицината бъде поставена като Бог, резултата е плачен. Ето, доктор Мушко почина, а той може да бъде изцелен. За него медицината, аз вярвам в постиженията на медицинската наука. И сега медицинската наука за него е идол, а Бог не търпи идол. За това. Нали, по същия начин е историята и с Чардар Драгойчев. Искаш ли да се молим за тебе за изцелението ти? Аз съм свидетел на повече от 20 души изцелени от рак в името на Господ Исус Христос. Искам да се молим, но при едно условие. Какво? Не в името на Исус, а в името на Бахай. И той седи на един потел, като сега пред очите ми, аз му казвам, Чардаре, Бахай е умрел. Бахай е мъртъв. Бахай има в Иран мавзолей, то е мумия, служили и народа минава покрай Бахай и му се кланя, ама той не може да помогне на никого, защото той е мъртъв, той не може да мърне. Той е идол. Не, Бахай е борец за правата на жените в Исляма, той е голема работа, нека си е голема работа. Искаш ли да се молим, като отивам във Франция, за да уточнявам на диагноза, като се върна, ще ти извикам пак да говорим. Но в дома му имаше едно мъж и жена, които говореха на руски. И е възможно тия хора да са били бахаисти и може би заради тях. Ама когато става въпрос Исус или Бахай, и ти пред да дългодиш на хората и се кланеш вече на идол. И така тая среща не се състоя. Отиде във Франция и ми съобщиха Драгойчев почина. Не може. Защо ви казвам това? Защото в много християни медицината е издигната на пиедестал като Бог, като идол. Медицината ще я ползваме. И аз съм я ползвал, и я ползвам, и ние се лекуваме, и маса народ се лекува. Но над медицината Бог. Бог единствен. Той, каквото каже Той. И тогава и медицината помага. Казвал съм този пример, само го повтарям. Директора на болницата в Балчик. Болен от рак. Аз отивам при него, казаха ми, че и поискам да говорим. Отидах и аз му казвам, докторе, вие докторите искате всичко да си обясните. Разчитате, вече знаех за доктор Мушков, че той вярва на постиженията на медицинската наука и ти сигурно вярваш на постиженията на медицинската наука. И аз не мога да ти обясня, защото нищо не разбирам от медицина. Знам само, че се молим и Бог ги изцелява. И знаете какво ми отговори той директор на болница? Говори, говори, аз не вярвам на медицина. Ти си директор, бе. Ма как мога да не вярваш, ти си директор на болницата и не вярваш на медицина? Много естествено състояние. До какъв си хирург? Хирург? Еми още повече. Хирургията е на дело, нали? Човек си чупи крака, нали? Ти му навестиш костичките, гипсираш го, сложиш машината, гипсираш го, свалиш, нали, гипса, човека проходи, той каза, така е, вярно е, аз слагам шина, аз слагам, аз правя операция, аз наместам кости. Но, те питам, аз ли правя костите да зараст? Аз ли правя мускулите да зараства? Аз ли правя кожата да зараства? Кой прави? Бог. Бог. Бог го е вложил на човека това да стане. И започва да ми разказва. Оперирах, вика, двама професори от университета
в Софийския университет. На единия бех абсолютно сигурен, че ще бъде здрав. И той му здравя. Донесе ми една бутилка уиски, един бакет и ми се обадиха след два дена, че е починал. Оперирам друг професор. А пък това другия професор, аз го познавам и той е жив още. Христо Бойджиев. Перитонит, загнили черва, разрезах като пръсе, извадих вика всички органи вътре и казвам мийте. Казвам там на персонал, дайте топла вода и сапун и почне да ми мият. И аз ги нареждам в коренната кухина и си мисля през цялото време, еми трябва да се изпълна задължението, това човек не става, то няма да го живее. Заше и го вика, сега е жив. И аз го познавам. Аз го познавам Христо Бойджиев. В университета. Но каква е разликата между първи и втори? Първия не знам каква е. Това ме вярва. Но втория аз знам, че той е професор. Вярва в Бога. Той е професор, знам, че в село Беврово е работил там на ремонта на православната църква. Той е професор и вземал кирката, лопатата, работил е, мелили се отдолу, нали, душеметвитило, изградили се, осветили се я и редовно сега си ходи на църква. И е по-голем от мен, сигурно е 90 годишен. Той е професор и жив. Сега. Може ли, ако тук този професор не беше вземал мерки и беше казал, аз не признавам медицината, Господ ще ми цари, а има перитонит вътре, какво ще достави? Ще е грамотно. И ще се добре. Ето, помощта на медицината. Но ако този професор беше казал, нали, медицината, аз разчитам на медицината, а жена му е вярваща и аз му казах на доктора, викам, знаеш ли защо Христо Бояджиев е жив? Защо? Защото докато ти си се молил, жена му е била на колене и се е молил. През цялото време е била на колене, докато ти си оперирал. Така ли е? Викам така. И Господ ти е фанал ръцете и те е накарал да се направи това, което трябва, а другото го прави Бог. Така че не отричаме медицината, искам да ме разберете правилно, но на първо место Бог. На първо место Бог. На среща тук имаше един, аз съм го казвал този пример, един генерал от авиацията, детето му се разболя от левхимия. И ние отидахме с брат Димитър Куличев и аз го питам, вярваш ли в Бога? И той казва, да, вярвам. Комунист, генерал от авиацията казва пред мен и пред Куличев, вярвам в Бога. Когато се качих за първ път на самолета, се помолих тайно в сърцето си. Господи, помогни ми да излета, да лета и да хасна жив и здрав на земята. Сега съм генерал, кача ли се на самолета, Господи, помогни ми да излета, да леда и да кажа. Никой не знае какво става в сърцето на хората. Но, стана една катастрофа. Пътувахме се за Москва на някаква конференция, а за тази конференция аз имах предупреждение, че ще бъде взривен самолета. Казах го на Толешко, тази история е голема. Сега се обади на Добри Журов, внука му, да ме пита, да му разказа за тази по телефона, за тази история. С този самолет. Той е чул от некъде, че откъде е разбрал, откъде ми е научил, не знам. Обажда се внука на Добри Джуров. Кажете, кой си? Абе, нещо е имало случай там, Толешко. Викам, добре, ще го разкажа. Така, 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 благодаря. Вика, аз не се занимавам с политика, не знам какво каза. Както и да е, но имало е саботаж срещу щаба на БДС, на България.
И той човек се събужда в Москва болница и казва, един голем руснак отвори прозореца. Се стана пред прозореца и направи един германен кръст. Така, нали, един монах ни каза на нас с Димчо, руснаците се кръстат така. Така. А българите се кръстим така. Защото вика да не се получи, нали, че това рамо е по-големо от това. Нали, някои българи не знаят и поддържават на руснаците, обаче казват така, а после това рамо става по-големо. Нали? Е, някои пак се кръстат така. Знаеш, пък се кръстат така. И той се обърна и ме види, че аз съм дошъл на себе си. И вика, генерале, не се чуди. Не се чуди, че аз се кръста. Защото аз ти обещавам, че ще направя всичко възможно да ти спаса живота, да те закърпя. Но живота ти не зависи от мен. Искам това да запомниш. Живота ти зависи от него. Това му казва хирургът. И като вика, ме закърпи, вкарват ме в стаята и там един друг генерал, също като мен е закърпен. И той ми вика, жив ли си? И аз викам, слава Богу. Той казва, о, ма ти вярваш ли Бог? Но вярвам, разбира се, защото и аз вярвам. Тия двама генерали, дето са вервали, какво става с тех? Катастрофирали, потрошени, ама живи. А другите къде са? Не знам. Така че нямаме нищо против медицината, но не правете от медицината идоли. Не си правете идол, защото Бог се гневи, когато ние казваме, еди кой си лекар ще ми изцери, еди кой си много добър лекар ще ми спаси. Не може лекарът да се спаси, ако Господ не те спаси. А некои съвсем, нали аз дълго време бех болен от бронхопневмония, преди 10 години. И хода, той ме лекува, он ме лекува, аз си се влача и отпадам, и отпадам, отпадам. И накрая отида при едно момче, младо дежурно лекар, че там в спешна медицина имаше някаква такава. Отидах при него и му казвам, абе, много съм зле, лекуват ме тук доктори, разни антибиотици ми дават, не знам какво правят. Я ела с сфера, отидах на рентгена, прегледам, вика, ти имаш двойна бронхопневмония. Имам, а какво да правя, докторите ми дават тук такива антибиотици, гълтам, нищо не се получава. Вика, сега се оправиш. Бръкна си е тук в джобчето, извади един блистер, 10-20 капчета, е мъни, червен. И казвам, взимаш три пъти по едно, преди ядене три пъти по едно. Няма да се притесняваш, урината ти ще стане червена, кърво червена, но няма да се притесняваш. Изпи два блистерче и изобщо не идва и да те вижда повече. Изпих това блистерче и бронхопневмония ти изчезна и ето ме пред вас жив и здрав. И аз си мисля сега, че може би лекарите си имат за тях по-специални лекари. Ето тук от джоба го и това. Пак е човешка работа. А? Пак е човешка работа. Но, сега, това време църквата се молеше. Моля ви се, молете се, Петър Велев е болен, бронхопневмония. Господи, прати най-точния лекар. Прати най-точното лекарство. И той идва и пристига. Защото Господ знае какво да направи. Може ли Господ да ме изцери без лекар? Можеш. Можеш. Може да махне тази бронхопневмония, да не се влачи толкова време. Но не бива да отиваме в едната крайност, в другата. Отклонихме се, но няма значение. На Бога е угодно да благовестиме
на хората, както апостол Павел е благовестил, първо в Филипи е пострадал и после отива в Солун. Така и ние можем да пострадаме. Може да ни ругаят, може да ни хулят за това, че говорим, за това, че проповядваме, но по-късно, когато видим плода, от всичко това ще се радваме и ще славиме Бога. И как говорят апостолите? Не с ласкателни думи. Не с ласкателни думи. Вие сте най-умните, най-хубавите, най-духовните, най-верните. Нито с някаква корисна умисъл. Вие сте дължни да ни давате десятъци, вие това, вие онова. И Бог е свидетел на това, но е свидетел и на онова, което хората го правят. Нали? Ласкаят хората, за да може да бъдат в техната църква, гаделичкат ги, за да може да си дават десятъци. И не само това, но са и поставили такива някакви наредби. На мен ми се обаждат от правителството от Стара Загора, че там има църква, в която, 50-та църква, в която. Ако член на църквата не си дава десятъка, не му дават да участва в безпълното търпение. Може да влиза в църквата, може да слуша, но няма право да участва в безпълното търпение, ако не дава десятъка. И така продават Божиите дарове срещу десятъка. Нека ме чуят и да кажат дали не е верно. Обаждат се хората от Стара Загора и викат, какво направите? Не знам, това е ваш проблем. Ваш проблем. Ако искате заради десятъци да получавате Господна, давайте си десятъци. Вие решавайте. Понеже ме питат и в Димчо и свидетел в събота, да отида ли на море и нали, некои сестри там. Да отидат ли сега на море? А викам, защо ви питате мене? Бе, отивайте си на море, не ме занимавайте. Бе. Не ме занимавайте. Но понеже ви питате, нали, аз ще кажа това, което пише в решенията на Вселенските събори. Решение на Вселенски събор. Забранява се на мъже да се къпат заедно с жени. Забранява се. Има решение на Вселенството. Кой го изпълнява? Но никой не го изпълнява. Никой не го изпълнява. Не може да се къпеме, да се облечем по бански костюми, да се къпеме заедно с жените и да се мотаеме в патриот. Море, не може. Ако понеже ме питат, и аз го казвам и ще го кажа и в събота там. Понеже ме питате, ето казвам ви какво е. Но аз също съм ходил на море не един път, два пъти, три. Три пъти. Но когато бех ученик, исках, мрънках пред баща ми, ето моите приятели, моите съученици, отида с море и мен не ме пускаш. Но той ми казва, ще е по-много, че казва, дедо ти Цветан не знае къде се намира морето. Не знаеше къде се намира морето. Нож и казва 104 години. А тия твои колеги ще види, че ще те изпреварат, всички си отидат. Морето не може да ги изцели. И сега Бойка вика, да, ама аз имам синузит. Ама викам, това е твой проблем, бе, Бойка. Нали, той не е от това, че не е ходил на море. Не питайте дали ще ходите на море, бе. Това е ваш проблем. Синузита умира от пост. Синузита, как се лекува? Панчо ще казва. По-симулит. По-симулит. Обаче те са чули, че един брат, един че го е чул, че трябва да ходят на море и помеше, да дишат. Йодни пари. А? Йодни пари. Йодни пари и какъв витамин да... Д. Витамин D3. От, като се печат на слънцето, получават витамин D3. И няма да имат проблем. И така,
Ние нямаме нищо против слънцето и против витамин D, но ако разчитате на това, че като отидете на море, ще бъдете другата зима здрави, не знам, аз познавам едно семейство, между което е и това семейство на професор Кожухаров, нали, те всека година си бият инжекции против грип. И всека зима боледуват от грип. Нали, всека година си бият инжекции. Нали, имунизират. Ти си на Марина, я знаеш, нали? На Марина се страх. Сеща толкова е болен. И всяка зима са болен. Е, и аз бех болен. Та е зима, но не знаем, може работа. И така, как трябва да се проповядва? Безкорисно. Безкорисно. И Бог е свидетел. Какво е свидетел Бог за апостол Павел? Че Акила и Прискила и произвеждаха палатки и работеха, за да може да се изкарват прехраната апостолите, а и на други да помагат. И затова тия, дето обикалят, тук нямаме нищо против да им помагаме, но трябва да се пращат да работят, защото Господ казва, който не иска да работи Божието Слово, той не трябва да иска да яде. Защото, нали, партията казва, че който не работи, няма да яде. А не е така. Защото има хора такива, нали, които не искат да работят, но не могат. Некои са без ръце, други без крака, некои не могат да работят, те също трябва да ядат. А става въпрос, който не иска да работи. А освен това, казва апостола, можехме да се представим с важност, че сме апостоли. Можеха ли да кажа, аз съм апостол, еди кой си? Какво става сега, като има някаква конференция? Апостол еди кой си, идва от Америка, евангелизатор голем, дигаме се ние от тук да отидеме в Бърно, за да гледаме един голям евангелизатор. Отидахме там няколко дни, той се разболял, няма го. Нали? Защо? Защото търсиме и гледаме важността на човека. А, Господ наистина беше там. Нали? Беше, но кога беше? Когато се явиха важните апостоли, гармеха, трещеха, скупаха с барабаните и върхая застана на Бор един възрастен дядо и казва. Така казайки. А сега млъкнете! А млъкнете! Тото страхота. И те пак тупат. Абе, млъквайте, спрете тия музики, спирайте. Спреха. И казвай, сега моля много тихичко. Всички да започнем да пеем тихичко. Алилуя. Алилуя, алилуя, алилуя. И тия дето скачаха пред мене, почнаха да падат като круши. Като дойде нападна Святия Дух и казва, Божия Дух не е в алармите, не е в лумбурганиците, а е в тихия полък. Така го казва, така го пише в Библията. Не е в това лумбуркане, в това, това кряскане. Димчо ще ви казва във Варна. О, а, о! 50-та. Какво е това, бе? Какво е това умена? Стадиона ли сте? Съжаляваме, но не може тия неща да ги одобрява. Не може. Така че видяхме го, кога дойде помазанието. Когато тихичко за страхопочитание пред Бога, алилуя, прославен Бога, а не себе си да издевиш. Това, което себе си издеваш, да се покажеме колко сме емоционално. А емоцията не е святия. Това е голема грешка, която се прокламира по 50-тите тия харизматични църкви, че емоцията, крясът и невикове, това е святия дух. Нищо подобно. Това не е святия дух. Това е емоция, човешка емоция, като на стадион. Това е святия дух. Човешки емоции.
И така апостолите не искат, не са отишли в Солон, за да се покажат колко са важни, а да занесат благовестие. И даже казва, и не търсехме никаква човешка слава. Вие знаете ли кой е това? Еди кой си, еди какъв си? Дали след като обиколих всички евангелски църкви на времето, забелязах, че във всяка църква си имат по някакъв идол. Всяка евангелска църква така казва Спържен. Това е баптистите. Стика служба и кой казва Спържен. Абе хора, стига това Спържен бе, кажете какво е казал Исус бе. Какъв е Спържен? Ами Спържен е велик евангелие. И хубаво, добре. Така казва Долай Клуни в Кунгешани. Така казва, добре, така казва Долай Клуни. Ама това не е най-важно. Не е ли по-важно какво казва Исус? Какво казва Исус? Ние ги почитаме, Спържен и Долай Клуни, нали? Велик евангелизатор. Но, как така казва Бранхам от 50-ната. Бранхам, Бранхам, Бранхам. Кой го рей, след това го отвърдиха Бранхам. А го отвърдиха Бранхам, защото Бранхам изобличава точно тия сегашни отклонения. Това е било в Америка. Това е било в Америка. И аз ще ви кажа някои негови, а те да се горят на Бранхам ти. Защо се горят? Защото Бранхам казва. Лиза, разголена мадама, гримирана, подстригана, сяда вика разголена и се стара и се върти на лево и на десно, непокрита, непокрита. Защото Свети Василий казва, защо се стави покривало. И покривалото не трябва да бъде шапка. А да закрива е така очите и на жената да не шари очите ту назад, ту назад, да ги дадете да пърли. Това е покривало, това е една от причина, а другата е заради ангели. И това на 50-тите изобщо не им харесва това, което говори Бранхам. И сега говорят за него, нали, слушал съм ги. Бранхам бил казал, макар че е изгасена крушката тук, нали, ключен, ключен, примерно, и той казва, аз сега ще направя да светне тази крушка. И крушката светва. И това правил такива чудеса. А аз съм учел неговите книги, никъде не съм намерил да е правил такива глупи. Отвърнят ме. Защо го отвърнят? Защото ги изобличава. Защото ги изобличава. Защо отвърниха Дерек Принц? Защото Пенецатни църкви вярват, че един човек, който е проговорил на език, дявола вече няма никаква власт от него, дявола идва, обаче Святия Дух е в човека и казва, съжалявам, нали, той човек е Божи човек, аз не мога да го докосна. А Дерек Принц пише, че 20 години е бил 50-тен пастир. И след 20 години отива в Африка, в едно племе там, да се моли и водат една жена, която рита, бил не е обладан от бесове, я носат и той ѝ казва на английски, нали, в името на Исус, дяволе, напусни, напусни тая жена. И дяволът отговаря на чист английски език, няма да напусна, а тя не знае една дума английски, няма да напусна. Защо? Защото ти не си просветен. Ти не знаеш, че и ние дяволите знаем всички езици и наречия. Всички езици знаем. За тая негова, това негово свидетелство забранява да се чете Дерек Принц. Но това е истината. Не се заблуждавайте. Може да отговори на чуж език. Това не означава, че ние не трябва да вярваме на това, което апостол Павел пише за езиците, нали? Той самият казва, аз говоря повече от всички ви езици и желам ви всички да говорите, но повече да пророкувате. И повече пък да се обичате, и повече да вярвате и така нататък. Да, но да знаете, че дяволът е имитатор. И аз съм чел, нали, от 50-ти такива
евангелизатор и дявола може всичко друго да имитира, но не и говоренето на езици. А това кое е? Това е заблуждение. Той знае всички езици. Той може да ти говори на китайски, на всекъв език. Дявола знае всички езици. Така че не се заблуждавайте. И точно в това го отвърлиха Брахам, отвърлиха Дерек Принц, отвърлиха Осборн, а ние сме свидетели, Цецка е свидетелка, не страх Катя, на събранието на Осборн беха и царени очите. Той всекъл да е Осборн, но дойде тук, моли се, заповяда, ма той постъпи по същия начин. Помните ли в НДК какво каза? Ромите тупаха, боских тоби, а стига толкова, махвайте ли? Махвайте! И те си мислиха, че ще го впечатлят с това рипане и тупане. Махвайте! И като почна да се моли, страхата е казала на Цецка. Абе, нещо ми светна в едно толкова. Ти кой каза? Абе, махвай да слушаме човека, стига светналото. Абе, от другото ми се сплеча нещо тук. Абе, махвай бе! И взима Библията и почва да чете. И сестра Катя прогледа. Отбор! Е, ама отбор ли го направи? Не. Господ го направи. Но Бог го употребява. И го употребява. А ние търсиме човеци, които да ги величаеме. Еди, кой си е такъв велик? Он е велик, он е още по-велик. И какво? Казва апостол Павел тук, какво търсиха те? Човешка слава. Нито човешка слава директно. Защо? Защото апостол Павел каза, Господ Исус каза на апостолите и съм сигурен, че на апостол Павел му е казал. А когато извършите всичко това и целите болни, възкресите мъртви, казвай. Ние сме велики евангелизатори, така ли сме заедно? Ние сме недостойни слуги на Господа. Непотребни. Ние сме едни непотребни, недостойни слуги, които извършихме това, което бехме задължени да извършим. Ние сме задължени да се молим за Бога. Задължени. И ето, трябва да внимаваме да не се величаваме едни други колко той е велик, он е колко е велик. Но бяхме, вика, благи към вас, както кармачка към децата си. И се стараехме, като работехме денем и нощем, и се стараехме никого да не отекчим, но да проповядваме Божието благовестие, свидетели сте, как Бог свето правилно и безукорно постъпихме пред вас, вярващите. Ние подканахме, молихме, убеждавахме, е това трябва да правим, да подканаме, дайте да се молим. Абе, дайте да не философстваме, дайте това да направим. Убеждавахме, постъпахме достойно за Бога. Затова и ние непрестанно благодарим на Бога, където като възприехте слушаното от нас Слово Божие, усвоихте го не като човешко, но като Слово Божие, което е и наистина такова. И наистина е Слово Божие, защото в това Слово Божие има сила, има духов, дух и живот. А другите човешките красиви слова, красиви проповеди на велики оратори, каква полза, ако няма сила? И така Божията църква в Солон стана подражателка и християните в Солон станаха подражатели на християните в Юдея. И те също беха претърпяли гонения, както и
юдейските църкви от собствените си едноплеменици, които убиха нашия Господ, избиха неговите пророци, изгониха апостолите, които и ни пречат да говорим на езичниците, за да се спасяват. И с това винаги допълват греховете си, но постигна ги гневът до край. От тук може да разберем, че може би е писано посланието след юдейската война, когато беше съсипан Йерусалим. А ние, брата, осиротели от вас за късо време, не по сърце, по лице, не по лице, а не по сърце, Панчо, бързи. Не по сърце, по сиротели, а само по лице, с още по-голямо желание се стараем да видим лицата ви, да се видим. И тук казва, че апостол Павел е желал много пъти да отиде, не един и ваш пъти в Солун, но Сатана винаги му е попречвал и му е пречал. И тук по-надолу завършва тази глава това, че те, повярвалите са техна радост, техен велен, техен похвала, че тия хората повярвали благодарение на проповедите на апостол Павел и Сила в Филипи, в Солун и другите, които беха и го викаляха. Бека апостол Юда и Варнава, по едно време Варнава беше, отначало беше с апостол Павел, после той остана там в Корин и така. И вие сте нашата слава и нашата радост, и когато наистина видиме, че наши родини повярват, обърнат се към Бога или далече, или близки, или приятели, наистина това е голяма радост. В небето е радостен празник, когато един човек повярва в Господ Исус Христос. Един. И аз съм свидетел на тия неща, когато един мой, на моя първа братовчетка мъже е Иван Добрев. Иван Добрев, посети ги, нещо беше Иванов, било имен ден, и предложи мирния договор, каза, мислите ли да направим едно отричане на мирния договор. И те другите предпочелите, мърмам нещо, а той каза, аз искам. Инженер Иван Добрев иска да направи, викам, повтаря с мене, повтори, приемам Господ Исус Христос за мой Господ и Спасител и изповядвам, че съм бил грешен човек, грешник. Там историята е такава, че той е бил женен за дъщеря на некой голем партиен такъв функционер, не знам, некой министър, но не са имали деца и него са го отстранили от това семейство, защото го обвиняват, че той е причината, нали, да нямат деца. А моята братовчетка пък мъже я напусна, изоставя и тръгна с нейната ученичка. И тя беше разведена и тя е разведена. Тя поред Словото Божие и според доктрините на църквите, те двамата не трябва да се женят. Но тя съм, Иван ще ти направи предложение,
Ожени се за него, ще ви се роди син, да го кръстите Виктор. И та ви го казва на мен. И тя се ожени за Иван, забременял една и роди Виктор. И аз съм кръстник на Виктор. И този човек казва, искам да повярвам. Искам да предам живота си, искам да приема Исус за мой личен Господ и Спасител. И когато направихме това отричане и се молих за Него и излезнах от тях, такава радост ме изпълни и аз пътувах с някакъв автобус там, минавах по край тази румънската легация, точно там си спомням, че аз така се радвах и така величай Бога и си пеех в автобуса, нали, че хората се обръщаха и се посмиваха и си мислиха, че аз съм пиян. Такава радост. Отидах си дома и пак радост, ама радост, че Иван приема Господ Исус за свой Господ и Спасител. Амин. И той Иван отива на работа и получава инфаркт. Закарват го в Пирогов. Война ми идва с един потник на Бачкиро и сега искам да чуя тия, които говорят сега. Иван Зарев е предател, Иван Зарев не е бил християнин, Иван Зарев. Иван Зарев помаза в името на Отца, Сина и Светия Дух, той е потник. И ние с Иван Зарев се молихме на този потник и жена моли да го занася в Пирогов и лекарите си говорят двамата и единия казва на другия. Има един, който до сутрита едва ли ще устои. Голем пробив на сърцето от към гърба, няма. И тя ги чува, отива при си и казва, аз съм съпругата на този човек и те вика малко се така тези комбузика, че го говорят. И те му казали, те казали, ще го преместим в тази стая, как се казва? Реанимация. Дежурната стая на лекарите. За лекарска стая. От вас искат да само да не му давате да мърда. Кажете му, че едно мърда не може да му просто живо. И тя отива при Иван и му казва, носи една дрешка от голем батко, нали, моите братовчеди ми вика голем батко, молиха си за тебе. И той казал, служи я тук под гърба ми отдолу. Тя искала отгоре да ми сложи, но понеже лекарите казва, че от към гърба е пробва, сложи го отгоре. Слага го отгоре и сутринта тя е там при него, слага го, Иван заспива, сутринта се бива и скача от него. Той ме върне! Сърцето здраво. Сърцето здраво! И този случай аз го разказвам на евреите в Яфо. На едно семейство евреи. И сами казват, ма не казвам как се казва, и сами казвам. Абе, то човек да не се казва Иван, бе. Да викам Иван. Добре, ами добре, Иван добре. Той да не е мъжа на Лида. И викам да. Антония, ела тук. Какво бе? Но този човек бил братовчет на Лида, вика. Но така ли? И викам да, ние сме първи братовчети. Нения баща и моята майка, брат и сестра. Ами ние с Лида, вика, сме работили на една маса, аз от едната, тя от другата страна. Те са били в някакво конструктивно бюро. И той казва, аз знам случай, аз го знам случай. Това беше чудо. Но какво е станало? Ами не знам. Когато Лида му е казала, голем батко и се моли на този потник,
Аз предполагам, че това, което аз съм изживял, тая радост, която той казва, ще предавам живота си на Исус, нали, и аз така се радвам, и при него е дошла същата радост. Слагай потника под мен. Слагай потника под мен. Но, за съжаление, живя не знам колко, 20 години, сина му се ожени, Виктор порасна и среща в автобуса някакъв голям астролог и му казва: вие ще влезнете в 21 век, но няма да живеете в него. И точно на нова година Иван почина. Абе, защо вярвате на тия астролози, бе? Абе, не знаете ли, че думата убива и думата оживява? Каквото повярваш, това получаваш. Ма как може ли да ми казва след като той почина? Ма как може да вярвате на тия мошеници и астролози? Дявола е дошъл и му е предложил план на нова година да го ликвидира. И той е съгласен. И той се е съгласил. Нали, казвал съм ви за този офицер, бехме пак така на едно погребение и след погребението на едно дете, чието баща беше, не баща, а дядо е бил командир на партизански отряд. И тия хора, които беха дошли, беха генерали там. И седиме на една дълга маса след погребение. И до мен, от лявата ми страна, един генерал ме пита: аз съм атеист, но не съм, никой не съм бил против християните и няма да бъда. Почитам и уважавам техната вяра. Но аз имам един случай, който никой не може да ми, никакъв доктор, пита ги докторите какво, защо така се получава, защо така се получи. Може ли да ми отговориш, викам, кажи въпроса. Бек на фронта, дойде при мен моят заместник командир Зака Печет и казва: тази нощ аз ще бъда убит. Моля те, другарен генерал, да присъстваш на моето погребение и да утешиш съпругата. Махай те, оди из лагера, да спиш, ще бъдеш убит. Моля те, и понеже беше много нахален, вика и аз му казвам: добре, ако тебе те убият, аз ще дойда на твоето погребение. Ако мене ме убият, ти дойде на моето погребение. Добре. И отиде да спи. Вътре в мен, като излезна той от палатката, един властен глас заговори. Това говори генерал, комунист, партизан, биш партизан. Заговори вътре в мен: тази нощ и ти ще бъдеш убит. Обаче аз станах в палатката. Не, няма да стана. Аз ще оцелея. През нощта, вика, германците ни нападнаха, стана е много жестоко сражение. Моя заместник командир му убиха, аз оцелех. Защо? И аз му обяснявам. Защото Сатана е дошъл при своя заместник командир и му е казал: тая мощ, ти ще бъдеш убит и, нали, помисли си за погребението. Как ще те погребават, какво ще този архимандрит Серафим Алексиев казва: много хора допускат голема грешка, когато са болни, че почват да мислят как ще бъдат погребени и даже каква реч трябва да говорят на погребението им. И така се съгласяват, нали, с дявола да ги ликвидират. Съгласни с плана, който той предлага. И дявола е предложил на твоя заместник командир неговия и той се е съгласил. Предложил го е, викам и на вас, но вие не сте се съгласили. В това е цялата работа. Съгласиш ли се? Добре, нямаш проблем, ще загинеш. И затова ние и при мен идват такива мисли. Мисли за погребени си. Не, аз ще оцелея. И ще разказвам делата Господа. И той се махи. Ти си заминал. Затова, когато ви дойде такава мисъл, отсича се и отрича. Да се маха и да си ходи и той, който ви прави план как да ви ликвидира. Не се съгласявайте с него. Не си правете сметки как ще ви погребат и как сега, нали, съжалявам, нали, че го казвам, но някои вярващи
и пишат в как се казват тия? Завещания. Завещанията. Да ги какво? Кремират. Да ги кремират. И там си пишат. Да ги кремират. Не сме съгласни. Дяволе, махай се, отивай си. Дох на смърт. Е, некога все пак, айде малко да се... Все пак се трябва, нали, да, да пуснем тая земя. Но как отиват, как отиват светиши, как апостол Йоан? Той е знал кога ще си отиде. Доколкото знам, съм чел нещо за апостол Йоан, че е наредил да му изкупаят много. Има такива, които знаят, Господ, идвам да те взема. Знаете сигурно за Евгений Босилков. Евгений Босилков се прави някаква делегация тук, нали, да го помилват и да го съдат на доживотен затвор. И казва това на сестра му, тя е монахиня. И той тича, тя тича в затвора на среща с него. И казал Евгений, радвай се, решиха да те осъдат на доживетен затвор, после се разбере, нали, и няма да бъдеш разстрелян. Той се усмихнал и казал, сестро, това няма да стане. А как няма да стане, бе? Има решение, вика на там на върховно. Ние съд не знам на какво, на върховна прокуратура и да те помилват. Няма да стане. И как няма да стане? Къде знаеш? Не знам, бе, сестро. Тази нощ Исус дойде при мен и вика, Евгений, утре вечер си при мен. Утре вечер си при мен. И това е историята. И наистина има решение той да бъде осъден на доживотен затвор. Но пристига телеграма от, знаете ли откъде? От Москва. Евгений Босилков да бъде осъден на смърт. Това е истина. Да бъде разстрелян. И той, който го е писал, Горко. Знаеш ли Евгений Босилков, че ще си премине? Ще премине, но утре вечер е при Исус. Сигурно е знаел и Георги Тодоров, че ще бъде при Исус. Георги, не бой се, и идваш при мен. Идваш при мен. И така, нека когато имаме такива атаки от лукавия, да ги отсичаме и да ги отричаме, и никакви астролози, не им вярвайте и свалете ги, защото те явно астрологията е била съществувала като наука, когато в Вавилон още са вярвали, че Земята е плоска. Нали? Каква наука? Каква наука? А блажение Августин казва, има едно нещо, на което астролозите се запъват и не може да отговорят. Понеже казва, че е много важно кога човек, на коя дата се е родил и как са били наредени, нали, планетите, за да обяснат какъв ще бъде неговия характер. И се раждат двама близнаци в един час, когато планетите са така наредени и единият с такъв характер, а он е с точно обратния характер. И как ще го обясните? Как? Не можеш. Това е лъжливо учение, ерес, лъжа. И ако имате такава литература, изтвърдете, защото Иван повярва на тая лъжа. Дявола му прати един астролог, вие сте така, вие така, така, той знае, вие сте получили божествено изцеление, това, но вие ще умрете на нова година. И той умира много. И не им вярвайте на такива, такива откровения. Така, сега ние ще се молиме, казвайте, а първо, ако има някой, който да прослави Бога за това какво Бог е направил. Аз първо трябва, нали, да прославя Бога
Нали, миналия вторник, като станах сутринта, паднах. Коляното ме удари тук страхотна болка в коляното и аз се огънах и седнах. И после като станах, при всеко стъпване на коляното, при всеко стъпване, чувствах страхотна болка и вървех е така. Е така. А изправали го, все едно ми завият перо. Е така върве. И така целият ден. Нали, аз се водих на врата, не мога да дойда. Не мога да дойда. Това е във вторник. Вие сте се молили тук. А обади ми се една сестра Иданка от Кюстендил. И те там във вторник имат събрани и те са се молили. Тя после се обади да ме пита, тази с нощи пак се обади, че като се се молили там Кюстендил, са усетили големо помазание. И аз нищо друго не съм усетил. Легнах си, заспах си, сутринта ставам в сряда и казвам, как ще стана сега, как ще кола. И ставам бавно, бавно, обаче като се изправих, няма нищо. Тъпих, тъпих, няма. Почвах да скачам, няма никаква болка. Плекам. Болката е честна. Благодаря на Бога. Но има нещо. Изгонен врагът. Това беше явно атака, защото в неделя бях в долу Камарци и моя съсед там Димитър казва, дойде Христо, и Христо там живее на Ярена Лояза, каза, ако Петър дойде, кажи му веднага да дойде у нас, защото са много зле, да се видим. Отидах аз, той лежи, посрещна ме там на терасата, седнахме с патерица, дясното коляно го заболява. Лекарите му казват, че изтрито там нещо, капачка ли, какво е изтрито, трябва да се направи операция, правят му операция, хиляда и... Заправил съм над хиляда, 1500 или 1600 левари. Но операцията не е сполучлива, правят му втора операция за 5000 лева, слагат му изкуствена капачка. Обаче и тя не е сполучлива и той едва му ходи. Но с патерица ходи. И в това време дойде рехабилитатора, да му прави там рехабилитация, да му бие инжекции. Те им бият някакви жести, тук е страшно болезни това. Знам от Светелина, на нейната майка, вие тежеки, аз съм я карал там болниците и вие тя пищи. Самото биене на инжекцията, лекарът имаше 40 лева, а инжекциите, няколко инжекции, 4-5 века, 700 лева. И за тия жени, пенсионерки, правите отметка как може. И ние се молихме, викаме, искате ли двамата, рехабилитатора и по-мирния договор да се отречете. Да, съгласни сме, правих отречене. Молих се аз за Христо, молих се за рехабилитатора. Той, детето му било болно, той болен, жена му болна, вика дома всички сме болни. Поговорихме и за медицината и така и той се съгласи, че голяма част от българския народ е издигнал медицинската наука в идол, в божество и разчита, пък аз виждам, понеже съм в болницата и знам какво става, виждам какво става, народът е издигнал медицинската наука в божество, нали? В идол, оттам разчита. И когато им кажеш, повярвай бе, помоли се на Бога, Бог използва лекарите, Бог е който дава живот. И така и той каза, вярва, питаме за къде е, нали, къде е, си събираме. Вика, ще дойда, ще доведа и жената тук на, вика, точно срещу колите на бърза помощ на Сточна гара, ще види на синя врата там.
седи на мерище. И направихме отричане по мирния договор. Молихме се. И той остана да му бие инжекцията, аз си качих колата, прибрах се. Но когато прекрачих прага на портата, изведнъж ме втресен. Такава е втресен. И започнах да изтивам. Краката ми изтиват, ръцете ми изтиват. Премерих си кърлото 220 на 90. След половин час 220 на 90. И вземах, имам печка така, аз отваря от ана, нагреях се, загреях се. Но направих и нещо друго, ето тук, нали, Георги, нашия там брат Жоро, му казвам, че често чувствам, че изтивам, като бех болен, нали, през зимата, нали, свалих там 10 кг, нали, повече ли века. Изведнъж от 84 отидах на 77 кг. И почвам, и ми е студено. И той вика, купи си варена сланина. Варена сланина. И едно парче сланина, и взех си така с сол, без хляб. Ако иска, той ако иска с хляб, и ще видиш и затопи. Ха! Викам, едно парче сланина, как може да ми излекува и да ми затопи? Мама, що ми каза, направи. И такова парче сланина имах и на село. Отрезах едно парченце, колко пръста. Е толкова. На малки парченца, изядох го и започнах да си затоплям. Но си спомни, че точно там на тия врати, преди много години, Васко от Мирково е казал, ми донесе едно чувалче гипс. И там пророчицата, внимавайте с тия пророчица, Леля му, пророчицата, казала, Петър Велев си е чупил крака, ето тоя гип на Захари там, защото нямат в Долу Комарци гипс лекарите да му гипсират крака. А това е лъжа, момент. И той остави чувалчето на прага, на прага. А вика, махи това чувалчето тук, взимай го и... Ама сега отивам до София, сега отивам до София, вика, като се върваш, ще мина да си го взема. И че краката ми не са чупени, зими си чувалче. А той го остава нарочно на прага, за да мога да го вземе и да го поместя там. Yeah. Така го е инструктирал. Ще го стоиш на прага, за да мога да го поместя, ако е настали. И аз не го вземах, обаче с крака си така го, той левия крак го ретнах и го поместих. И като се качих във влака, като ме заболе левия крак, ама болки. И болката върви е тук по крака ми нагоре. Все ночи ми режат крака. И аз станах. На криво ли съм стъпил, какво съм направил? И се сътих по-ново. О, чувалцето, ли е магиот. Посочих си крака, нали тук го говоря в църква. Посочих си крака и казвам, във влака се изправих. Магиоснически душе в името на Исус, веднага напусни крака ми. И е така изтече Бог. О, и изчезна. Слава Богу. Изчезна. И след това вземах чувалчето с гипса, занесо го в реката и го хвърли, нали, в течащата. Така трябва. И след много късно време ми се обадиха, магиосницата от Мирково ослепя и умря. И кобрат Томо говори по телевизията, аз съм го чувал. Моля ви се, господа, ако намерите яйце, ако намерите някакво магиоснически такива предмет, много ви моля да ги хвърлите в течаща вода и в огън. Защото магиотниците след това страдат. Ще страдат. Като искат да не страдат, къде пърлят яйцата там?
След това те страдат. И сега предполагам, че пак са правили нещо. Мен ме нема на село и нещо са заливали там. Нали? Аз не мога трябва да мина през вратата. Защото немаше ми нищо. В момента, когато прекрачих прага, ме втресе, още там е така ме втресе. А това е нападение, демон. И така си отиде от коляното. Значи, веднага аз се прибрах на другия ден, прибрах се тук и ме заболя коляното за 12 часа или за 24 часа и на другия ден болестта изчезна. И мисълта ми е това, че тия неща става, но медицината какво предлага? Изтъркана ти е, че това, капачката. Трябва да ти смениме капачката. Става, да. Смяната на капачката струва 5000 лева. И ти си сменяваш капачката и страдаш и не знаеш и се мъчиш. И това ще ще да стане и смене, ако Господ не беше, нали ми е докоснал, не беше ми и царил. Да тръгна аз да си сменявам капачки, да си не знам какво, но жив е Господ. Но аз усетих, че това като не може да те боли от това, че ти се нали, некъде прешле, не, или капачката изтъркала, толкова страшно ми заболя, че се роми забиват пирон. И тогава си помислих, Господи, на тебе те си забивали пирони в ръцете и в краката и как си търпял ти заради мене, а тук само ме боли, без да има пирон. Нали, само ме боли, като че ли ми забиват пирон. Какво трябва да правим? Да му благодарим. Да благодарим, че е изтърпял. Че е изтърпял и ако не го вярвах, и ако не вярваха тия, които се молиха за мене, как ще се зада? А тази Фиданка па се обадила на Благовест Велев. И му казала, Благовест Велев, ние се молихме за брат Петър Велев, заболяло е коляното и такова помазание получихме, такава сила получихме и сега ми казва, че му се обадила. И аз послушам точно, не е най-важно и церението, ама не е най-важно, ама ако теб те боли или детето ти е болно, ще те питам дали не е най-важно. Най-важно не е, да. Най-важно е спасение. Ама важно ли е царение? Важно е, разбира се. И важно е. Милиарди, не милиарди. Трилиони се фърлят долари за медицинско обзавеждане, за модернизиране, да се помага на хората, да се лекуват хората. Е, резултата може да е малък. Но важно ли? И ако не е важно, ликвидирайте тази медицина и казвайте колко издържи се толкова, карате там и това е. Дали? Кой колко издържи? Важно. И затова благодаря на Бога и на вас, на всички ви благодаря, които сте се помолили миналия вторник. Дали? От тогава, слава Богу, ето бе в събота там 3-4 часа, той е прав, няма проблеми. Благодаря на Бога, но това за мен беше демонично нападение, над което демонично нападение Исус има власт. Като каже, махай се от крака на Петър Върт и дявола и чест. Няма да отиде. Така е и с другите заболявания, така е Панчо и с прещаните, нали? Нали? Трябва да кажа нещо. Да, може. Преди 2-3 седмици аз имах същото нападение с трисане, с горещи и студени вълни, с по цялото тяло и усещах така много странни такива усещания. Но благодаря на Бога, в рамките на 3 дни не съм бил в едно и също състояние, но Господ ми каза какво да направя, аз го направих. Ейна, не разчитах на медицината, разчитах на Бога. А както брат Петър е получил болка, аз така няколко дена след това получих болки в червата. Но в рамките, може би, на час или два всичко изчезна. Болките бяха все едно тереже нож.
Все едно направо ти разрязва месото. Толкова е силна болката. Но си казвам, Господи, това е или изпитание, или наказание, или каквото и да е, не го искам. И изчезвам. Някои пъти по-бързо са изчезвали, имало и други случаи. Но аз много благодаря на Бога, че ми е дал тая увереност да разчитам на Него като лекар, а на себе си да разчитам това, че имам вяра, че нещата ще се получат с най-добър резултат. И те се получават, защото вярвам. Затова и не пия лекарства, защото вярвам, но не казвам вие да не пиете. Аз вярвам така и се получава. Благодаря на Бога. Да. И Исус казва, да бъде според вярата. Амин. Да бъде според вярата. Вярвам си, че мога да сторя това. Вярвам, Господи, помогни на моето неверие. Да бъде според вярата. Много е важно. Сега, защото когато не вярваме, ние го правим лъжец. Али, когато Господ казва за нещо, че Той ни спасява, Той ни изцелява и ние кажем, това не е вярно, ние го правим лъжец. Ние казваме, Исусе, ти лъжиш. Който вярва в мене и в Оня, който ме е пратил, на съд не дохожда, но е преминал от смърт в живот. Който вярва, който не вярва, който не вярва, е преминал от живот в смърт. Той го казва. А който не повярва, ще бъде осъден. Ама той е много добър. Може да е добър. Може много да е добър, но е направил Бога лъжец. Направил е Бога лъжец. И затова Анани и Сапира умряха. Не защото заради парите или нивата, а защото направиха Святия Дух лъжец. За толкова ли продавахте нивата? За толкова ли? Аз не знам дали си спомняте, на Божидар майка му я попитах на Болина Ливада, колко пари получи ти сега от Болина Ливада така, като дойде, колко пари получи сега тая вечер? И тя каза 200 лева. Обаче аз знаех, че брат Георги на Теменушка им е дал 500 лева. Тя от нас получи 200. Колко получи въобще от хората, които са тук на Булин Ливада? 200 лева. Сега те питам Божието име. Ако излъжиш, правиш Бога лъжиш. Колко лева получи? 200. Не са ли 700? Е, даде 700. Знаете ли какво стана след няколко дни? Тая жена умре. Тая жена умре, защото в църквата излъга, че е получила 200 лева. А Бог няма да допусне, няма да допусне в Неговото име. Питам те Божието. И понеже им пратиха 5 души пастири от 50, им пратиха някакъв здравко, толу в дружба, не знам помните ли, с жена му и те почаха да се кълцат пред Авона и аз му казах, спирай, махай се от две семействове. А Бог бил наредил той да проповядва в дружба. Викам, кой те прати? Павел Игнатов. Не, аз отидах там. Отидах при Павел Игнатов канцелария. Имаше 5 души пати. И ги питам. Кой прати Здравко утре? И брат Павел, брат Петре, аз да не съм администратор тук, да разпореждам кой къде и какво да прави. И питай си го него. И аз казвам, сега ще ви попитам Божието им. И брат Тенче ви, не, той няма да ни питаш Божието им. Защо? Защо? Ми казваш истината и какво се плаеш от Бога? Брат Петре, ти колко песни знаеш на Исус? Викам, не съм ти броил. Ама аз познавам един брат, дето пее, знае 250 песни на Исус. И голема работа, знае 200-300, знае. Ако не приеме Исус, не го ползвам. И излизам оттам,
и ми се обажда една сестра во Лој. Брат Петре, в момента бях на молитва и виждам видение. Ти стоиш между пет души пастири, но всички с маски на лицата. Чувам гласа само на брат Павел. А те бяха пет души пастири. Пет души. Разбирате ли какво става? Идва пастир Михайло от Баптистката църква. Аз на тебе ще ти взема сега апартамента. Ние в понеделник се събирахме у нас. Викам, добре, пастир Михайло, вземи ми апартамента и цел свет ще се разбере към пастир. Защо ще ми взимаш апартамента? Защото ти си казал, че аз съм лъже пастир. Добре, сега ще видим. Я е лати, а беше довел Витър Куличев, сестра си и сестра Евгения, за свидетели. И аз му казвам, вярваш ли Бога? Вярвам. Сега ще попитам нещо и ако наистина вярваш, нали знаеш какво ще ти се случи, ако излъжиш? Питам те в Божието име. Ти информатор ли си на Държавна сигурност? И той, ами, аз понеже исках да стана много исках да стана пастир. А неговия баща е бил пастир и дядо е бил пастир. И те ме оплетоха. Ей, добре, да като те оплетоха, защо искаш да ми взимаш апартамент? Моля ти се, дай ми една бележка, вика, че нямаш нищо против мен. Викам, напиши си бележката, че ти я разпиша там. Напиши си бележката, че Петър Велев няма нищо против пастир. За кво ти е тази бележка? Еми, да се оправдава, вика, пред бившата ми съпруга. Пред бившата ми съпруга, нещо да се оправдаем. И аз му разписах, нали, Петър Велев нема нищо против пастир Тимотей Михайлов. Дата еди коя си, разписах. Но той се оплаши от тая дума, защото е вярваш и знае какво ще му се случи, ако излъжи и каже, не съм, не съм. Бог няма да позволи абсолютно на никой цар, папа, патриарх да свърже името на Бога с лъжа. Няма да стане. Няма да позволи. И те го знаят това. И аз съм свидетел на маса пастири, които се заминат. Това не е вярно. Айде, щом не е вярно, заминава. Заминава се. Какво иска Господ? Да сме му верни. Да сме верни. Да говорим истина. Но това, което Панчо ви говори, нали, не всеки има вяра и вярата е дар от Бога. Не може да искаме някой, нема достатъчно вяра, помогни на неверието. За такъв човек да се молим Бог да му придаде вяра. Но който иска, който иска, да сила Господ никому няма да вмени. Това е дето Тимчо ти бех и виде там друго. И вярваш ли Бога? Не вярвам. Искаш ли да повярваш? Искам. Искаш ли да приемеш Исус за свой Господ и Спасител? Умира, но смъртно легло е. И искам. И аз го вода, нали? Господи Исусе Христе, прости ми греховете и така нататък. И си отидахме, помолихме, си отидахме. И след няколко дни жена му се обажда. Брат Петре, мъжа ми почина. Викам, съжалявам, тя вика, но бодро го знаеш какво стана. Какво стана? Като си отидах, те вика, че ти ми това мир е дом. И оставихме един мир е дом. И аз почна да му чета. И той повтаря след мен. И по едно време започна да плаче, защото и вика, и тука ме има, и тука ме има, и тука ме има. От вас некои, има ли да го нема некъде в мир е дом? И тука ме има, и тука ме има. И моля ти се, Господи, прости ми, прости ми, прости ми, прости ми. И както четехме мирния договор,
Изведнъж вика, той човек започва да вика. Той човек, който до вчера каза, че не е вярвал и каза пред мен, не е вярвал. А искаш ли да повярваш? Искам да повярваш. Искаш ли да приемеш Исус за свой Господ и Спасител? Искам да го приема. Искам да го приема. И почна да вика. Алилуя! Алилуя! Какво става с мен? Алилуя! И така издъхна. Къде е това човек? Срещнава. Е бил ти да при Бога. Цял живот е бил атеист и за един миг отиде при Бог. И затова нека казва, Царството Божие за миг се печели, но и за миг се губи. Да. Едно отричане от Бога, едно отказване от Бога може да си загуби спасение. За един миг, нали, заради някой важен, някаква важна персона, кажи, има един артист от Народния театър Биков, как се казваше, Александър Биков беше. И той ми казва, трябвало да игра някаква роля в Народния театър, но имало една реплика, не знам, някакъв богаташник какъв бил, но за да може да благоуспее пред някакъв високо поставена личност, трябва да каже, че няма Бог и да похули Бога. Той вика, тая реплика няма да я каже. Уволниха го от Народния театър. Уволниха го от Народния театър, че той не иска да каже, че Исус не е Господ. Е, в Народния театър какви са тия там? Дето го уволниха, Биков. И Биков започва да работи в една печатница и той ми помогна за напечатването на По пътя към Исуса книжка. Той ми помогна, той е човек. Амин. Но няма да кажа тази реплика. Ма нищо бе, ти си артист бе, ти трябва да го кажеш бе. Ти може да играш и Мефистофел. Е, Мефистофел няма да игра. Мефистофел няма да игра. Нали? Уволниха ми и това е. А играла някаква роля такава на тоя руския... Какъв беше бе тия идиоти ми? Мога да се чета, нали? Някакви... По Толстой, по Гогол, по Достоевски. По Достоевски. Някаква роля голяма играл там. Не сме. И не се, и когато става дума да каже, че Исус не е Божи син и че се отрича от Исус Христос, вика нема да се отрича. Е, що нема да се отрича? Това е вика реплика бе, човек бе. Реплика, отрича се от Исус и ставаш милионер. Ставаш милионер, те това го показва. А нема да се отрича, не искам да става милионер. Не искам да става милионер. Какво значи това? Поклонивите? И ще станеш милионер. Целият свят ще е твой. Добре, така че от нас иска да бъдем верни, както казва апостола, до солностите. Това си иска от тях. И без големи претенции. Без големи важности. Бихме, вика се, представили и като важни апостоли между вас. Както и някои се представят. Панчо, имаше във Франция една църква, аз не знам какво беше тази църква, и нали идваше тогава, но тази църква, където този пастир беше казал, няма да хвалите и да величаете българите, ние ги знаме какво представяват българите. Помниш ли? Коя беше тази? А неговата тъща се разболя от рак на белия дроб и ние с мами се молихме Бог и цари. И после беше казал на този от Силистър или къде беше кръстил и как се казваше. Не кръстил бе. Кош? Кошо. На Косо,
Искам да се извиня на българите, тук казах пред църквата, че ги знам какво представляват, но сега съжалявам. Извинявам се, взимам думите си назад, нали, за тия българи. Но там, като след изцелението на това момиче, алжирката, трябваше да й режат крака от бюргер, ние се молихме с Пламен и отложих операцията и това момиче оздравя. Тая жена болна от рак на белия дроб, с два маркуча беше, с една бутилка кислород и после почна да идва на църква. И ме заградиха там сестри и братя и викат, ама къв човек си бе, теб човек може да те пипне. Вика бе, аз да не съм ангелта, да не мога да ме пипат. И те почнаха да ме пипат. Тук по ръцете хорама, ама къв човек си бе. Викам, защо бе, защо така постъпвате с мен? И защото вика, тук имат велики евангелизатори, вика от Америка, обаче те си имат бодигардове, вика и не могат да се доближиш до тези. Ама защо имат бодигардове? Страги да не ги гръмне някой. Тоест, ако някой иска да ме гръмне, вие моли да ме, моли бодигардовете да ме опазят. Може да ме опазят. И почнаха да ме пипат. Първо сети тук, викаме, какво ме пипате? Ма теб човек може да те пипне. Може ми, аз да не съм от небето. Аз съм човек като вас, грешник като вас. Грешник. И така, и ние, да не се правим на важни и на велики. А великите Божии хора разчитат на човешка охрана, а не на Божия. Те разчитат не на Божия охрана, а на човешка. А дали апостол Павел е имал такава охрана? Верно е, там братята го изпратиха до морето и оттам той замина за Ахая. Свидетелство може да... Освен, да. Свидетелство. По-силно, че не чу. Свидетелство. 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 А, някой иска да свидетелство. Говори и... Ти ли? Ела тук да се чува. Ела тук да се чува. Имах силни болки, седака на гърба си от ляво, дясно и кръвначения стълб. Много силно. Така водоравно, като че ли някакви стреса на кани и седяха в дълбари на дълбоко и болеше. Накъдето и да направя движение, ме болеше силно. Преди няколко дни се разближих и установих, че ги няма болките. Няма ги. Слава на Бог. Амин. Слава на Бог. Живи и здрави. И да ви кажа как се стигна до там. Дълги години под лявата плешка чувства се едно е забучена някаква кама, остра, от която много силно ме болеше при всяко движение, каквато и да било посока. И някой ми каза да си сложа, или как беше точно, не помня, топло ютия. Сложих си топло ютия и край на болка. Махна се. Аз бях много изумена и започнах наляво и надясно да говоря за ютията. След това се появиха болки от лявата ми страна, лявата плешка, и аз вече си знаех урока. Сложих си отново ютията и съм оповала малко по-силно на нея, като се появиха едни болки. Други. Да, ето за тези, за които свидетелствам сега, че изчезнаха. И по някое време си дадох обаче сметка, че аз съм я направила на идол тази ютия. Правих покаяние, ама болките стоят и така постояха. Сигурно не съм се разкаяла достатъчно и те продължаваха да стоят, ама преди няколко дни установих, че вече ги няма. Слава на Бога. Трябва да кажа един сън. Да, казвам. Само аз не знам какво означава. Ма ела болната. Ела тук, ела. Тук, ела. Тук да се чува. Нали аз говоря много високо. Нищо. Тази сутрин сънувах един сън. Сам не знам какво означава и защо го сънувах, още не ми е ясно. Обаче сънувах, мисля, че беше така горе-долу си спомнеш от сутринта и бързам да стана неспокойна, да не се успа, нали, по някой път така права. Обаче сънувам един сън, мисля, че нещо беше като шосе, голямо дълго шосе. И сега сме се насъбрали, ти си, има първа група християни, които са от към твоята страна.
Значи тя е по-нагоре така и всичките бяхме отдясно. Три групи бяха. Значи едната група са, например, аз идвам от там, едната група християни стоят, така доста бяха, и стоят и чакат нещо да правиме, като ти си там, ти нещо. Да, чакаме да почне богослужение. Не знам какво трябваше да правиме, обаче чакат така доста хора. Друга група по-нагоре така, така с някакво разстояние, пак група, за също, пак за тебе са, чакаме нещо да правиме, но не разбрах какво, и те чакат. И аз сега отдолу идвам и минавам покрай двете групи и отивам в първата група, къде си ти. Да. Нещо, не помня как се молихме и за какво беше, това го забравих, защото бех в напрежение да не се успа. И молихме се, правихме това, което трябваше, нещо да се прави, нещо беше важно. Важно беше, като за последно време, или не мога да го кажа точно, направихме го и после ти викаш, а сега вика се помолете за моята сестра. Първо каза, сега се помолете пък вие за моя брат. Аз знам, че ти нямаш брат. Като се събудих, почнах да тълкувам, че нямаш. Да. И му каза името. Името му беше много интересно и аз го запомних и викам, да, аз ще се моля за него. Записали си го? Не, не съм станала да го записвам. Не съм станала. И след това викаш, и ще трябва, и се помолете и за моята сестра. И така, и аз така си бе сложила ръката с рамото, да. И някой друг беше отсреща. И ти това ни го каза. И така беше съна. Какво означава и защо го сънувах, нямам представа. На три групи бехме. И то много така, християни с тебе, заради, нали, това служение, където твоето служение. Тук има две групи. Едната сме тук, едната сме на... Ама аз три сънувах. Едни да бяха тук, другите тук. Се появи още една група. Не знам. Още една група, но това явно е за моя брат. Некой брат в Господ, да. Който е в голямо отеснение. Кой може да е твоя брат? Мирослав е в тежко състояние. Панчо има проблеми. Брат Димитър, да се не е. Брат Димитър в момента му е трудно. Трудно му е? Да. Много е трудно. Еми, трябва да се молим и за Мирослав. За брат Димитър. Брат Димитър. Много е немощ. Да, трябва, ето го. Брат Димитър, ето го, моят брат. Дали е ли брат Димитър, ли брат Панчо? Който е в отеснение, той ми е брат. Амин. Дали? Аз ти споменах на тебе, ама когато се молихме предния вторник тук. Да. Не знае каква е причината. Вероятно идват и такива хора, които недоволстват срещу Майка Богородица, защото в молитвата, когато се обръщахме към нея да се моли за нас пред Господа, имаше хващане за гърлото. За гърлото. Да. Еми, Витя, тя, какво да кажа, Ваня ме попита, като пожахме да събираме. Вие се събирате и на друго место. От Болина. Да. Викам, да, събираме се там в един клуб на свещеници и такива. И защото ми казаха някои сестри, че там в вашето събрание имало икона. Викам, ми има. И колкото и. И не една. И тя се вижда на това. Да. Как може, там има икона. И колкото има. Дали аз съм го казвал и на Болина и Вада, и тук го казвам, че когато се намерих в небето, Исус ме посочи и каза, той има много хубави картини. Така. Какви са тия картини? Еми ето тия. Ето това са тия картини, дето аз ги имам дома вкъщи. И не се срамувам, и не се страхувам. Ама това са идоли. Как са идоли? Исус да не е идол. Портрета на Исус, снимката на Исус е идол. И трябва да ви кажа, че това, което го видях там, много прилича на него. Как го познах, че е той? По какъв начин го познах? Не, той не е такъв, а какъв е?
Той е бил, нали, слушам ги такива проповеди. Той е бил века с черна коса и с мургаво, лицето му било мургаво. Откъде го научихте път, че е черна коса и че е мургаво? Откъде? Ами, цар Давид какъв е бил? Рус, на сини очи. Цар Давид е бил, нали, той от неговия род, от неговото потомство. И колко евреи има, които нито са мургави, нито са... Нали, по принцип съм чувал, нали, че тия рижите, нали, рижите са повечето евреи. Точно евреи, да. Такива... Има футболисти рижави и коментират и вика, той малко прилича на евреи. Нали, ама... Какво значение има? Ето, Исус. Абсолютно съм сигурен, че подигравката с иконата, с иконата е подигравка и с Исус. Аз ви казвам, долу камарци, долу камарци, попадия там. Има ремонт на църквата. И тя рита иконата на Исус, която е свалена от иконостаса. Рита я да я помести. И я заболя крака и докато беше зима, куцаше и казваше на народа. Това ми е от това, дето ритнах иконата на Исус. Ритнах иконата. Затова давайте си сметка, когато говорим и какво, али, какво приказваме. Така да не се... А има такива хора. Нали? И между нас сигурно има такива, които вместо да се каят, идват тук и пречат. Не знам, сънувах, извинявайте, че ви държа, но Весела, нали я знаете Весела? На Първа евангелска във двора минаваме ние и тя на всеки човек по една, с една касова машинка върти там и ни дава по една касова мрежа. Нещо ни преценява, притегнали. И това го разказах на една сестра и тя казва, аз се занувах, че е на един много висок кран, такъв полукран, е качила горе на крана, вика, и изведнъж крана се сплеска и почна да пада и така се събуди. Това, предполагам, че това високо качване горе се е много възгордяла и човек, който падне от ниско, като се спъне, ще се изтупа и ще стане, ама който падне от високо, пада много после трудността. Мисълта ми е, нали, тя ми се обажда, когато беше майка и се караха и се биеха. Майка и почина, нали, тя е душичка и майка, нали, и да чуе, нали, нека да ни чуе, сигурно се записва, да внимава на себе си, защото знаеме какво се случва, когато човек се възгорде или когато прави нещо или може и други да има. Тук идват и кълнат горко. Не подозирам никой от вас, но горе може да има такива. И аз не съм подозирал, тая Мария от Мирково, че ще кълне. Тя застава, моли се, има видения, застава на коридора, има видения. И Господ ме накара да отида да я видя какво прави. Защото се, когато ние се молиме, тя застава с гръб към амвон. Отидах зад нея и слушах, да умре този човек, да умре този човек, да умре на брат Пешо, баща му, да умре на брат Пешо, сестра му, да умре. Кой ще умре, бе? Панах я за врата. Отиди си! Нема я. Ма къде е отишла? Тай Боже да се е покаяла. Тази жена си е дала къщата за църква на 50-та, за църква в Мирко. Нейната къща е църквата на 50. И тя кълне. И какво си чудите? Ми тя, чухте ли я? Чухте ли я Иванка от Гърция?
Аз се мога, получил съм ръта, като ме е Петър Мърни. И сега, когато такъв човек не боли, и аз се чух и мисля, че и другия чух е там. Да умре Петър Мърни. Защо бе Иван? Кара е духа, духа е... И Ради вика ми, дай мен не кълне. Що се съгласява? Дай мен ме кълне. И постоянно ми пише брат Петър от Гърция, моли се за майка ми, боли ако рем, полата и очите. Мола се, пак се моли. Господи, смири се над нея. Така пише Господ. Тия дето ви кълнат, вие не благославите. Те се молим, брат Сашо тук предложи за сина на съпругата му, който е в Чехия, онкологично болно, правят му изследване, 37 годишен, а също и за Сашо и за съпругата му от Горна Оряховица и всички тия останали, които имаме тук на списък, ще се молим болните от тумори, от раци, Господ да ги благослови, за Панталей, за кръста му, за синовете на Таня. От дух на страх, от състоян. Стоян? Да, за освобождение от дух на страх. Добре. За всички вас, Господи, слава да бъде в името Ти. Благодарим Ти, че можем да се събереме в това свято място. Ние вярваме, че Ти си го осветил. Да, да. С Твоето присъствие. И вярваме, че Ти си посред нас, Господи. Амин. И ако идват между нас магиосници, окултисти, и сатаристи, и чародеи, и пречат молители си, и ни кълнат, направи клетвите им нищожни. Амин. Да, Господи. Унищожи клетвите им и заклинанията им. Да, Господи. Молим Ти за тях, докарай ги до покаяние, защото ние знаем от Деяния на апостолите, че магиосниците в Ефес се покаяха. Затова ние молим и тия магиосници, които идват между нас, не да ослепяват и да умират като Мария от Пирково, но да се каят и да се спасяват. Слава да бъде! Алилуя! Слава да бъде на името Ти, Господи! Ти знаеш, Господи, че пред Теб винаги предлагаме тия тежко болни хора. Молим Те за Виолета Стоянова, рак на панкреаса. Тя е по-добре, храни се. Но атакува дявола чрез сина и чрез снаха и ето те се развеждат. Поставили си детето на нея, тя да се грижи в това тежко състояние. Моля Те, вразуми сина и вразуми снаха и да се опомнат, да се свестат, за да не горат в огненото езеро. Но да се покаят заради децата си. И цели Виолета Стоянова, стопи ръкото образование на панкреаса. Молим Те за Мария от Елимпери, стопи ръкото образование на панкреаса. Молим Те за Елена от Пловдив, Господи, и изгори разсеките по черния дроб и по костите. Молим Те за пълно божествено изцеление на сестра Елена. Молим Те за Мария от ямбулските села. И изгори ръкото образование по гениталите. Молим Те за Олена, която е на лечение в Турция. И изгори ръкото образование, Господи. Милост за Теменушка. Изцели главата й, изгори, ако има разсейки по тялото й. Пълно божествено изцеление на духа, душата и тялото й. Милост за брат Панталей, изцели, Господи, гръбнака му, прещаните. Моля Те, Господи, освободи мощни и силен си, ние сме свидетели на такива хора, които страдаха от такива болки по гръбначния стълб и после скачаха и се радваха. Освободи гръбначния стълб на брат Панталей от
Освободи го, изцери го, освободи пречнените му, тисковете, намести ги души святи и нервите да бъдат освободени. Молиме те за брат Мирослав в Германия. Изцери Господи костите и ставите му седалищните нерви. Има болки там, молиме те за пълно божествено изцерение на брат Мирослав. Господи, милост за сестра Калинка, ето присмяха и се лекарите, нейният костен мозък не произвеждаше кръв, а сега след като и се присмяха, произвеждах пък повече кръв, отколко трябва и трябва да й изтеглят кръв. Затова те молиме, Господи, направи така, че костния мозък да произвежда определеното, необходимото, точно количество кръв. Амин. И да се затворят устата на лекарите, които и се присмяха. Благослови Славка и Цария Господи. Амин. Е, тя е минала на някакъв курс на химиотерапия, сега си е на село, на градината, работи, копае. Пази я, Господи, и цари я съвършено. Молиме ти за Кром, този 37 годишен, който е болен онкологично в Чехия и сега му правят изследвания в момента. Дали да го слагат на химиотерапия, дали да не го слагат, моля ти да го докоснеш и да го спасиш и да благословиш него и семейството му. Милост за сестра Антония, Господи, дигни я невъзможното за човеците, за нас е възможно за теб. Мултиплена склероза, но за тебе ние знаем за тази сестра от Силистра, за други, които ти си изцерил, и цари и тази жена, измъчи се, Господи. Молиме те, помилвай я, молиме те за Мариан. 18 години ли беха, колко е налегло. Благодарим ти, че раната се е свила до 3 мм, но ние те молим и тия 3 мм да изчезна и да се нормализира. Здравето му, нервите му. Ето той изповядва, че когато се молим за него или когато ни слуша, чувства някакъв ток минава по краката му. Господи, ние знаем кой е ток, той е ток. Това е токът на силата на Святия Дух. Да мине през краката на Мария. Да запуши тая рана. И да го изправи на нозете му. И той да тръгне и да свидетелства за тебе. За това чудо, което ти си извършил. Той е ток на Святия Дух да мине през всичките тия болни. От онкологично тумори и раци и да изгори всички тумори и раци по телата на братята и сестрите. Молим ти за брат Мариан от Добрич. Защити го от магиотниците. Молиме ти за Йордан, дигни го от леглото. Молиме ти за Цветанка, болки в колената, в кръста, в дясното рамо на сестра Цетка на Николай, майка му. Милост и за Николай. Изпрати му насреща подходяща съпруга. Молиме ти за Мара Пашова. Радваме се, че е по-добре. Благослови Васил, Мария и Яна от Правец. Благослови Димитрина, съпругата на моя първа предучета Танат от Долно Камачи и тежко болна. И Цария, Господи, благослови и нейната внучка Димитринка и правнука и Любослав. Молиме ти за Нора и Цария, Господи, съвършено. Дух, душа и тяло, желязо, хемоглобин. Ходилата й, табаните й, болки в краката има. И Цария, съвършено.
Молиме ти за брат Минко, изцери краката му. Молиме ти за Северина от Пазарджик. Изцери я съвършено, да няма нужда от операция. Благослови Георги и малкия Калоян. Молиме ти за Кристина на Розария. Господи, освободи от този демон, който я разиграва и я плаши. Развърши освободия. Благослови стара Розария и помилвай я. Мило сестра Гергана и цели колената й. И цели баща и недели. Мило за Димчо, защити го, бронирай го, опази го. И цели и премахни болките в крака му, който е бил чупен и сега има болки в този крак, да изчезнат болките. Благослови майка му, Страване и цария съвършено. Промени и сърцето на баща му Димитър и брат му опази от лукавите сили в чужбина. Молимите за незрящите Теодора и Мариана, Господи, утешавай ги. Измилявай се, смили се на тех и над родителите. Помилвай брат Павел и Теодора, благослови ги. Молиме ти за малката бойка между нас, благослови я, помилвай я. Дай, Господи, тия напътствай да отиде ли на море или да не отива, и ако има и други сестри и брати, които се чудят какво да правят, ти им дай ясен отговор какво да правят. Благослови Роси Ганева, Елия и Полина и цели ги, Господи, съвършено здраве дай на Поли и на Димитър. И цели Стефан, Господи и Мария, децата на Калинка от Балчик, които тя внезапно почине и те са оскърбени, наранени, укрепи ги във вярата. Сигурно си задават защо, Господи, не знаем и защо, Господ знае. Благодарим ти, Господи, за Наско да те си слава и за Михаил, който е имал само три прояви такива, откакто се молим и за тях. Благодарим ти за Десислава, ето, аз съм казал някакво откровение и ти си ми дал откровение за това Десислава, Десислава, само това съм извикал и тя е преминала през нещо, което е имало опасност за живота й. И ти си я защитил и опазил и тя ти благодари и ние ти благодарим. Молим ти за Гергана и за мъжа й, Николай и Анастасия дъщеря й. Молим ти за Емануил от Добрич, мили се и освободи го. Мило за нима 6 годишно дете, което има отрязана пета. Молим ти за Недялко от Италия, Господи, освободи го от безсънието. Освободи го от безсънието, ето ти го освободи. Освободил си го от порнографията и той изповядва, че е напълно свободен, не го интересува. Молим ти за Сашо и съпругата му в Горна Оряховица. Молим ти за Ели. Молим ти за сестра Райна, за синовете и за внука й. Молим ти за Теменушка, молим ти за брат Панчо и цели кръста му. Господи, помилвай го. Молим ти това кръст. Докрости го, Господи. Намести го, Господи. Молим ти, Душе Святи, намести кръста му, намести дисковете. Молим ти, Душе Святи. Дявол е, махни се от кръста на брат Пантилей. Махай се от гръбнака му, махай се от кръка му, в името на Исус, напускай болестни душе, в името на Исус напусти, духа душа ти е тялото на Пантелей. Изцели го и помилвай го, Господи, молим ти, стара Цецка, за Антуанет, за Иво, за брат Васил, молим ти, Господи, за брат Алексей, за Стоян и за брат му, бъди милостив към тия
Брате Господи, пази ги да не се подхлъзнат, да не ги подмамат. Лъже учители, лъже братя, лъже сестри. Господи, помогни. Молиме Ти, Господи, за Панчо и неговото семейство, брат Иван и семейството, брат Лодор и дъщеря, сестра Верка, сестра Фарболетка, Димитър, Димитър, Симеон. Молиме Ти за всички други, които не са дошли между нас. Помилвай ги, благослови ги, Господи, смири се на тях. Молиме Ти за брат Пламен и Нева. Благослови това семейство да не се карат, Господи. Молиме Ти, Боже, за тия семейства християнски, които те изповядат, че за глупости се карат, за древни неща се карат. Дявола се промаква между тях, защото не изпълняват Словото Божие. Ти си наредил какво да правят жените, да се покоряват на мъжете. Мъжете да обичат жените си. Децата да слушат родителите, родителите да не дразнат децата. Има начин и това е вярваме, че твоя, това е твоя ред, по който трябва да има ред и дисциплина и мир и радост в семействата. Благослови и помилвай, Господи, Твоите люди. Молиме Ти за моята сестра, укрепи, Господи, здравето и сили си. След патния годишнина от Мантана дъщеря и тя, а и други майки, трябва ли да погребаваме децата си, но това не е наша работа. Ние Ти благодарим за Ругана, че е изцели от рак и тя преживя 34 години. След изцелението Ти ми даде сън, че я хранят с отрова, може и да са я ликвидирали. Горко им, горко им на тия убийци. Молиме Ти, укрепи силите на сестра ми в утрешния ден и в други ден. Когато ще си спомни за загубата на дъщеря си. Дай мир в душата й. Господи, Сине Давидов, смири се и над мене грешник, укрепи здравето. Благодаря Ти за изцелението на коляното и на кръста и на краката. Господи, молим Ти за брат Димитър Куричев, Господи, укрепи здравето му, ако е немощен, но е на възраст, но Те молиме, укрепи силите му. Изцели го, Господи. Изцели го, ободри го, дай му бодрост и сила. Душе свят и изпълни го със силата си. Слава да бъде на името Ти. Молиме Ти за всички Твои люди, за брат Христо и за други брати и сестри, които идват на нашите събрания и които не идват на нашите събрания. Молиме Ти, сестра Ваня, от болена Ливада, притеснила се заради иконите, така са ги научили лъжи учители, че иконите са идоли. Господи, молиме Ти, тия християни, които са хвърляли иконите, които са ги тъпкали, прости им, защото не са знаели какво вършат, не са знаели какво правят, да се чупат и горят святи икони. Образи на светци, Господи, помилвай ни. И сега Те молиме, мини от глава на глава, от сърце на сърце, души святи, изпълни ни със силата си. И цели ни от всяка болест и от всяка немощ. Алилуя! Изцелявай, Господи! Изцелявай, Исусе! Изцелявай, Душе Святи! Премахвай главоболия! Изцелявай уши! Изцели моите уши! И ушите на
Панчо, Амин. Ако има и други, които имат болни очи, цели ги. Молете го. Трябва и очи. Трябва и гърла. Трябва и носоглътки. Трябва и Господи бели дробове. Трябва и черни дробове. Трябва и глъчки, панкреаси, стомаси. Молиме те да се срапи Данка от Кюстендил. Лекарите твърдат, че има проблем с диафрагмата, не знаят още диагнозата, тя се притеснява, да не е рак. Но каквото и да е, изцелия Господи. Милост Господи. Ти е върна от това тежко състояние, в което се намираше и е изцели. Амин. И сега е изцели. Господи, смили се на Фиданка и цели не е изцели и дом. Амин. Смили се на Сашо и неговата съпруга, Цецка, помилвай ги, там имат нещо. Това откраднато, да не се притесняват толкова, но да погледнат на тебе. Важното е да не загубят душите си и материалните неща. Може и да допуснеш да ги загуби. Сине, да ви усмири се и помилвай твоя народ. И изцели костите, ставите ни, мозковите, жилите. Алилуя. Господи, изцели краката ни, ръцете ни. Амин. Изцелявай, Господи, и развързвай, и освобождавай, и насилваните от дявола, като Кристи, като други сестри, като другата Кристина и сестра и Емилия. Тия две сестрички, Господи, са голяма тежест и проблем в това семейство. Баща им казва, мир няма в този дом. Смили се на тия деца и помилвай ги, Господи. Молиме ти за брат Иво и семейството му, съпругата му, дъщеря му. Молиме ти за тия сестри, които искат да имат деца. Естел и другите сестри, благослови ги с чеда. Благослови ги с детица. Господи, помилвай ги. Слава да бъде ни ми. И сега всички заедно искаме да ти се помолим с молитвата, с която твоя син ни научил да се молим и като се молим да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се свети твоя име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хляба наш същност, дай му нас днес, и прости ни дългове наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници, и не ни въведе в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата по веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божи, единородният, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен от Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците, и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Светаго и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръснат третия ден според писанията и се възнесе на небесата и седи отясно на Отца,
и пак ще дойде за слава, да са и живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Святаго, Господа, живоговорящия, който отзвай Господа, и когото се покланяме, и го славиме на равно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, селенска и апостолска църква, и споведвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Така, може да седнем. Благодаря на Бога, че ми е дал тая дарба да виждам видения, които понякога са предупредителни, понякога са насърчителни, понякога са обесърчителни. Но това е добре, че има какво да ни се каже, за да дадем предвид. Когато се молихме за окултисти, за магиосници, за всякакви други, да им бъде въздадено според делата им, да се върнат магиосничествата на главите им и да минат пред огън, но да се спасат душите им. Казва се, ако не го направят, горко им. За теменушка на Пантелей, значи виждам, аз и преди мисля, че имах такова видение, един моторист-състезател, той изглежда, че се подготвя за състезание. Виждам, че кара съвсем бавно и спира там до една сграда. Може би ще прави състезание, може би да не прави, не знам. Трябва да си помислите на мъжка какво може да означава, аз не знам. Не мога да кажа, просто го виждам ясно. За Мирослав. Значи виждам едно неоседлано магаренце. Просто се движи. Не прави нищо, кой знае какво. Просто се движи. Кротичко, така не е нещо на користо. Понякога магарата се дърпат, нали? Ето се остави магарето да бъде яхното от Исус. Да. Това е магарата. Да. И е като магарата да се остави Исус да ни яхне и ние да го носим. Така, за Крум, който му се правят... В Чехия. Да, в Чехия. Ами, пак ми дойде това слово, което каза... Ако има мирен договор и може да се покая по мирния договор и по интернет дори ако мога да изтегли, или другото, което ми се каза, това е словото, а молитвата с вяра ще привдигне страдалеца и ако грехове е сторил, ще му се простят. Тогава трябва да повикат църковни пресвитери в Чехия, за да го помажат. Да. Тогава молитвата. Да, и ами, трябва да потърси. Ами той. Ние се молим, но в Чехия има евангелски църкви, да потърси, да се помолят за него, да го помажат. Да изпълним това, което казва Писанието. И да изповяда греховете. За Бойка. Ами аз пред миналата събота ли беше или миналия вторник имах видение, че се намира в една лодка в много бурно море и лодката е без весла. И сега ми се повтаря нещо такова, но ми се казва. Морето е суета и гонене на вятъра, ходенето на море. Какво ще се печете да си покафените кожата ли? А знаете ли, че печенето на слънце може да предизвика рак на кожата? То рака ще дойде и от друго. Но тая суета да бъдеш по-кафяв или някакъв по-различен... Не, тя не е за това сигурно, да е кафява. Еми,
Ама... За какво седат на плажа и се печат? Питам ви. За какво? За заболяване, и, или се къпат в морето. Ето каза го брат Петър, че не може мъже и жени да се къпат на едно место. Това е решението на Вселенски събор. Никой не го е изпълнял. Никой, никъд. Мъже и жени да не се къпат едновременно в река или водоеме или море. За си има за жени, да си има за мъже, къде са си къпат. Има баня за жени, има баня, мъжка баня, нали? Ама кой го това? И затова сме на това ден. Защо? Защо там? За какво са отишли жените по морето там? Да си показват прелет. Голема част от тях за това отива. Аз съм и го казал това, тая е трагедия. Отиваме командировка в Бургас и отидахме на плажа в Бургас. И по едно време дойдеха едно семейство с една жената, само по плечета, без отия. Гърдим гравати и се печи там. И с едно толкова дете, неко малко дете. Закон, защо не си изслужила с отия? Да се показва, да си пече гърдите, за да, нали, да не се разболее от рак. И знаете ли какво стана? Детето ѝ се удави, докато ние бехме там. Тя се е заплеснала там, нещо се разправя, борят се с мъжа си и помня, къде ми е детето, къде е детето, къде е детето? И тия казаха след това, спасителите дойдоха, детето, кое е грабнало някакво течение там и на 100-200 метра детето се удави. А това е защото тя се рекламира там пред целия плаж. Нали има такива евили, как се казва, плажове, да, да са напълно голи, да се печат, да слънцето да ги цели. Ама не, това е вредно, разберете го. Въобще е вредно и една минута да седиш. Има хора, които издържат много, но има хора, които като мене, русите, те не издържат. Не издържат на много на това печене на такава кожа, защото тия по-тъмните, по-черни. Преди години озоновия слой беше много дебел. Кой? И озоновия слой. Да. И плътен. И тогава твърдия ултравиолет, който почти става рентгеново лъчение. Рентгеново. Не можеше да прониква с такава интензивност. Сега, без чадър и без да е така, да се е адаптирало тялото, става на умнички и цял. Което означава, че начатъци е на рак. Да, реканцерози. Просто го казвам, много е различно от преди 40 години. Толкова години. Сега, нали аз за себе си. Нали, като дадах нивите, аз почнах там, насадих една нива, брат Христо и кой беше още, да седим, садим и картофи. Но миличкия брат Христо, Бог да го благослови, аз редах картофите, той ги зарива. Обаче така ги е зарил, че като залил един дъжд и всички картофи голи, голи. Ги е достатъчно зарил. Както и не, ние набрахме. Но тогава на сън ми се каза, между 9 и 6 часа не излизайте на полето. Между 9 и 6 часа през лятото не излизайте. Отивайте на полето след 6 часа. Защо? Защото се е променило нещо, слънчевите лъчи вече пролизват и оттам може би много ракови заболяват. Но аз искам сега да те убеждавам, ако искаш, нали, аз не мога да ви кажа, ходете ли не ходете на... нали, идват и ми питат сега, сестрите, слабо, да отида ли на море, ама правете каквото знаете. Но аз ви казвам това, което е, но то сега никой не ги изпълнява тия. Вселенски събор. Ако една жена извърши блудство, една мама извърши блудство, да се лиши от причастие 6 години.
А светива сили и велики в неговите правила 15. И ако един човек направи умишлено убийство, да се лиши от причастие 15 години. Значи едно блоство е равно на едно убийство, поред преценката на светиите. Е, кой го спазва? Никой не го спазва. Сега аз знам някои сестри, нали, идват при нас, идват и православната църква. Аз изповядах на свещеника, нали, и се причистих. А казали му, че блудстваш. Е, то не всичко се казва, вика на свещеника. А какво се казва? Еми, изкарах се с майка ми и това направих, ама това може да не го казваш. То това е важно, да кажеш, че си блудница. А не, че си се изкарала с майка си. Не казвам и тук намирам се в църква. Това е моя сестра, която много я уважавам. Идваше и на нашите, сега не идва вече, идваше на нашите събрания. Аз се изповядах и се пречистих. Казали на свещеника, че блудства. Ами то не всичко се казва. Не всичко се казва. А какво се казва? Което ни харесва на нас. Точно това трябва да се казва. Но и свещеници, е, такой, ти си млада, кой не блудства сега? Добре, епитимия, някаква ще ти наложи, ама трябва да ти наложи. Епитимията е наказание за греха. И трябва да се наложи. А в протестантските църкви няма епитимия. Има в католическата и в православната. И каква е епитимията? Да напише 200 пъти Господи помилуй, Господи Исус Христе, Сине Божи помилуй, и нещо друго такова, или 50 поклона, или 100 поклона, все пак е наказание, некво наказание. Така че, ако почнем да търсим какво трябва и като ме питате, аз трябва да ви кажа какво е записано, ще побегнем. Ако ме питаш и аз ти казвам, ми отива и ти отидеш, знаеш колко е страшно. Тогава ти се присмиваш на Бога. Ти се подиграваш на Бога. Той ти казва, не отиви, ти отиваш. Али, там ли ти е? Прелюбодей, прелюбодейци! Приятелството ви със света е... Какво? Вражда против Бога. Вражда против Бога. Ставате врагове на Бога. Какво е това приятелство? Еми там модата. И сега някои гледат нощно време, по цели нощи гледат разни. Сега има такива... България търси талант, не знам какво, не знам какво. Ами това е света, гледат го цяла нощ и после вика, боли ме главата, сънувам кошмари, не знам какво става с мене. Еми, то това е там какво е. Какви са тия там? Аз този ден погледнах нещо, тия търсят талант и нещо предавам. Еми всичките мои думи са намеци. Намеци за разврат. И цялата аудитория, И кой е това? Света. Еми мърсотия. Мърсотия. Особено по нова телевизия е пълно с радници. Не ги знам, нова ли е, стара ли е. Стара телевизия ли е, нова ли е, но Господ да ни пази. Като го виждаш това, гаси телевизията, той е Цветков, Бог да го прости. Викаше, като ви хареса телевизията, бе, предключи ми е къси, вика, не се нервили. Казвай, па. За Пантелей. Интересното е, че и за него виждам спортист, само че това е играч по американски футбол. Не знам. Може би трябва повече да се движи. Това е, а те много се движат. Американският футбол, как се търкалят, как се блъскат? Те се търкалят, ама те имат тренировки, които се движат. Имат режим. Тренинг. Да. Може би трябва движение пак. Той за мен трябва, и аз за моето движение, той е, къде е Божидар тук, ама и той е масажист. Така. Нали, да може. Да се бавно. Да. Дори по този повод ще кажа нещо, но да... някои такива... Като
ще засвидетелство. За пламени нева. Значи виждам две крави да върват една до друга. Ема едната беше мъжка крава. Да, да. Но то трябва да е вол. Не, защото на времето имаше една брошурка за вярващи и невярващ християнин, семейството от вярващ и невярващ християнин. Едната крава беше черна, другата беше бяла. А тук са, да речем, светло кафяви. Не са черни, нито са бели. Те са християни, ми ето и той казва. Не знаем защо се казва. За глупости се казва. И други семейства. За глупости се казва. Това е за глупост. Но и Маре, жената да се покорява на мъжа във всичко, мъжът да обича жената, да е готов да даде живота си за жената и за децата си. Това е мъжа. Децата да се покоряват на родители, да обичат и почитат родители, за да им е добре. Няма да ги почитам, няма да ви е добре. Няма да им е добре. Жената не се покорява на мъжа, няма да й е добре. Мъжа не обича жена си, няма да му е добре. Няма, това е заповед от Господ. Служение за тази жена трябва да я обичаш и да се грижда. Не да отиде тук един и два брат, прекрасно семейство, момченци. В Стара Загора имало една пророчица в 50-та пророчица. И то отишъл там да я пита, дали да се разведе с жена си и да се ожени за съседка. И тя казала, Исус казва, нали, молят се, и тя казва, Исус казва, сега ще отида да питам отец и който каже отец това. И тя казва, ти седи тук, аз ще отида в другата стая да се моля. И Исус ще дойде, ще ми каже какво е казал отец. Отиде, вика, там моли се в другата стая, излезе и каза, отец е казал на Исус, че можеш да се разведеш и да служиш за съседка. Абе, вика, братко, нито Исус е казал, нито отец. Абе, тая е врачка как? Не, не говори, тя е пророчица. Абсолютна врачка. Абе, каква пророчица е, бе? Порочица. Порочица. Може ли Бога да каже, напусни жена си в ошеница за купчика? И се разведаха, и той се занеси купчиката, па после се върнаха, имаха някаква фирма, нещо, не знам какво беше нещо. Фирма там, разделяха се, караха се, воюваха и накрая той се върна при жена си. Защо беше всичко? Защо? Какво? Фанал, кой? Кой? И песъл сексуалния бяд. Каква е жената и каква е кумшика? Същата. Същата. А жена му хубава, красива жена. Вярваща, нали, от 50-та. Кой е знае вода, каква е магиостата? Така. Казвай, за твоята племеница Румяна виждам една пеперуда, шарена, много красива, лети във въздух. Не знам какво ще рече. Еми, ние пяхме тая песен, чакам мига, когато червея, когато ще се превърне в пеперуда. Нали, когато ще хвъртне. Друго има. Има, да. За брат Димитър Количев виждам един брониран войник. Дай Боже да го бронира Господ, защото годините му са наближават то. И за майките, за жените, които искат да станат майки. Значи виждам едно малко момченце, съвсем малко, току-що проходило. Дай Боже да има. Ще имат деца. Дай Боже. Тия, които желаят деца. Вижда детенце малко. Малко детенце. Едно. Момченце. Току-що проходило. Еми, да чуеме. То сега не мога да проходи. Да седи 9 месеца в утробата на майка си, но да зачерпят се скри, да. Амин. Те могат да осиноват и пак да им се родат деца. Така че, Бог да ви благослови. Когато започна да се молиш за органите,
Да. Уши, глава, да. Всичко. Човешко тяло и вътре лъчи. Лъчи? От различни места, да. Еми, аз го от Святия Дух облъчва. Тия места, тия. Господ да подейства. Амин. Амин. Добре, да завършим, че е времето. Лети. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С чедата ви. Амин. За църквата на Господ Исус Христос на това място. Амин. В град София. Амин. Алилуя. В цяла България. Амин. В целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. Амин. До нови срещи.